Здрасти! Сега, днес ще направим по-точно експеримент. Взимате една чаша, пластмасова, много ясно, лед и портфолио. Да, S3 се ти каже, не S3. Омъчите си. Ай, ножица. И се опитвате да пробиете тук нещо, ако успеете. Ако не... Ай, става. Времето. Тъпа ножица. Не, тя не са тъпа. Тъпа. Или... Така. Отзад тук се пробива една дупка, но така че аз не мога. Ще я пробвам с друга. Само трябва да слагаме. Първо слагате... Ау, да! И вода. Махате леда. Няколко ледчета. Примерно, не знам. Три. Това е лета. Слагате ги в чашата. Може би може да сложите повече. 4, 5. Няма, ще сложа повече. Вода. Малко вода слагате. Сложа вода. Тук стигна, още малко. Не! Добре. Сложихме водата. Слагаме портфолиото и слагате С ножица. Това е видно. Така. Вижте сега. Като направите, не съм сигурна обаче дали ще се. Слагате на всеки случай още един пласт. Още два, примерно, може и три. Но трябва да сложите доста. Още кажем. Ще видите експеримента, който ще ви кажа. Леда, докато режете, може да се... Докато режете, леда може да се разтопи, но отпада вътрешно. Така. И още един пласт. Направо може да ви скъсате тук. Така. Или ще пали букука. Добре. Не, виждате ли? Чекайте с моя страна. Малко, така. И накате. Водата остава тук. И чак като пробиете, почва. Като сложите дупка. Ето. Иначе няма да капи. Време. Сега. Виждате водата, която скоро ще се разлее. И се разля... Да. Тази вода нагъвате портфолиото цялото. И не капе. Само там, където съм направила дупки. Ето виждате. Да. Така. Това беше експеримента. Запомнете, не трябва да правите дупка отгоре. И
когато го обърнете, няма да капи. Това беше от мен за днес. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако ви е харесало, дадете thumbs up. И това беше от мен. Чао!